Нов скандал се разрази днес в парламента. Депутатът от ПП-ДБ Ивайло Мирчев и лидерът на ДПС Ново начало Делян Пеевски влязоха в словесен и физически сблъсък в кулоарите на Народното събрание. Мирчев нарече Пеевски мафиот и лъжец. По-рано Делян Пеевски обвини Мирчев и Христо Иванов в лицемерие, като каза, че до вчера са се молили да бъдат представлявани и дори седели в скута му. След думите му Мирчев се нахвърли върху Пеевски. Да, станали сме, вие сте. Ще се говорим сериозно. Айде, да обясни. Къде ми се навежда? Преди малко каза, че съм се навеждал, искам да го да ми обясни къде съм се навеждал. Айде. И само ви моля. Няма да ме молите. Няма да молите, защото някой, който краде цялата държава, който ще излиза да ми каже, че аз съм се навеждал, няма да излиза да ми краде. Звъни му по телефона. Звъни му по телефона и искам да видя как съм се навеждал. Звъни на Пеевски. Звъни на Пеевски да няма по телефона. Звъни му да идва. Звъни му да идва. И не защото няма. Звъни му да идва. Звъни му да идва. Звъни му да идва, искам да видя как съм се навеждал. Какво се да ме задавате? Кой сте го? Ти каза, че му звъниш. Не имате на ти. Ти каза, че ти почна да ми говориш на ти. Казвам вие. И аз на такива, като тебе да организират такивите, обикновено така ми говоря. Айде сега, обяви се на Пеевски. Вие организирате. Вие сега нямаме това. Което са написани по-добре. Стивен Борец. Викай Пеевски да дължи да звъни. Не, давай звъни пред мен. Звъни пред мен. Айде, давай. Тук съм. Аз няма да мръдна тук, докато той не дойде. Нали да го смея? Дай да го видим. Дай да идва тук да обясни как ще се навежда. Вие сте тук дошли. Давай като най-смелият човек да идва. Давай като най-смелият човек да идва. Звъни му да идва. Давай. И не чукайте горна. Давай. Звъни му да идва. Звъни му да идва. Има да работа в Народното събрание. Звъни му да идва. Айде звъни му да идва. Що се правиш? Що лъжи, че съм се навеждал? Чакай, стой. Аз няма Що лъжи, че съм се навеждал? Няма какво да се навеждал. Сега си лъгал, бе. Що лъжи, че съм се навеждал, бе? Това тук, бе. Стига лъгал, бе. Хората казаха да изчезваш от политическата живот на страната. Хората казаха да изчезваш. Хората казаха да изчезваш и няма да лъжиш, че съм се навеждал. Чуваш ли? Няма да лъжиш, че съм се навеждал. Пред такива бокуци, като тебе не се навеждал. Разбрали ли добре? Разбрали, ела тук! Мафия мръсна. Що го пази тебе? Що го пазиш, бе? Ти служиш на България, ти разбираш ли го това, бе? Ти си национална служба за охрана, защо пазиш той буклук, бе? 100 000 човека искат да го махат, защо го пазиш, бе? Как ти ви е срам? Ще казва, че съм се навеждал, ще ми прави пресконференция, на никога не съм се навеждал, на буклук като него никога не аз се наведал. След този сблъсък напрежението в кулоарите на Народното събрание остава високо.